През тези почивни дни се е състояла една неочаквана среща на китайското и американското ръководство. От американска страна е участвал съветника по националната сигурност в администрацията на президента на САЩ. Джейк Саливан, а от китайска страна е на по-високо ниво, бил е външният министр Ван И. Срещата е станала в Малта в рамките на два дена, като според официалните заявления на Държавния департамент и на Китайското външно министерство, е имало няколко пъти разговори. Тоест, не е било само един път обсъждане, среща на четири очи. Напротив, става дума за една много активна обмяна на мнения и то по доста широка реал от теми. Такъв тип. Буквално конференции много рядко се състоят, а още повече по този начин, без предварително да се знае за тях, доста неочаквано дойде всичко и бе оповестено по странен начин също, защото не се излезе с общо съобщение, а всяко едно от външните министерства. Реагира самостоятелно, като пусна своя информация до медиите, и от нея можем горе-долу да сглобим какво са обсъждали на тази среща в Малта и какви са резултатите, но е доста трудно да се каже предварително. Както виждате, днес времето при нас е доста лошо, заради това снимаме вътре и не може да ви покажем какво става на улиците на Буенос Айрес. Искам да благодаря на всички, които ни гледат и да приканят тези, които не са се абонирали да го направят, за да може да излизаме напред и да ви съобщаваме ето за такива новини като тази. Имахме идеята днес да правим едно друго видео, но в последния момент се появи това нещо и то определено е по-важно от, например, темите свързани с Африка. Започваме с основните въпроси, които са били обсъждани. Естествено и двете страни поставиха ударението върху темата за Тайван и проблемите, които има там, като позициите съвсем логично се разминават. Това, което имаме като информация от американска страна, е бе обявено от самия Саливан, е, че той е подчертал, цитирам, важността на мира и стабилността в Тайванският пролив, което е ясната американска позиция с нея. Те поддържат безспорно управлението в Тайван и отхвърлят възможността за. Някакъв тип присъединяване. В момента в Вашингтон все повече се притесняват, че китайското ръководство може да тръгне към силов вариант за решаване на проблема с Тайван. От друга страна, в информацията, изведена от китайската агенция Синхуа, е обявено, че китайското външно министерство. Е посочило темата за Тайван като единствената основна червена линия, която в нито един момент не може да бъде прекрачена от други държави. Китай взема все по-твърди позиции, но това е нещо, което доста време се вижда. До голяма степен, във връзка с целият този Тайвански проблем, се развиват и всички останали търкания в региона и на Южно Китайско море, нарастващото сближаване което виждаме между Токио, Сил и Вашингтон, общите военни учения, всички тези стъпки, които водят до ескалация на напрежението. И съответно, това е една от темите, която може да доведе до допълнително влушаване на отношенията между Съединените щати и Пекин и нещо, което. Виждаме, че става през последната година, въпреки опитите и на двете страни да намерят някакъв изход. Интересното е, че през последните месеци Съединените щати определено изглеждат по-активната страна в търсенето на вариант за сближаване и за изглаждане на разногласията. Поне така изглежда от гледна точка на опитите за започване на някакъв вид разговори на достатъчно високо равнище. Същевременно, както съм казал в някои от предишните клипове, свързани с Китай, може би виждате, че китайската позиция е много специфична. Те винаги подчертават е, дволичния подход на Съединените щати. Казват, че от една страна те винаги демонстрират желание за преговори, но действията им са точно в обратната посока и това е един от основните моменти, които залягат в позицията на китайските политици, когато става дума за разговори с Съединените щати. Иначе знаете, че имаше редица посещения на хора от администрацията на Джо Байден, включително на външния министър Блинкен, на хора свързани с економическите структури в Съединените щати в Пекин, но сега това е нещо различно, защото тук виждаме разговор Свързан с външните министерства. Една от другите теми, която се твърди, че е била обсъждана, американците говорят за това. В китайското съобщение няма нищо по нея. Е, че са търсили вариант за организиране на пряка среща между Джо Байден и Си Дзинпин. Може би помните, че се очакваше такава среща да има по време на форума на G20, който беше в Индия, но в последния момент стана ясно, че Си Цзинпин няма да пътува за Индия и Джо Байден остана като че ли леко самичък на този голям форум. Той в последствие изрази съжаление, че не е имал възможността там да се види с китайския си колега. Впоследствие се очакваше, че Заседанието на Общото събрание на ООН е може да се окаже едно такова място, където двамата да се срещнат. Обаче настъпи нещо наистина, напълно неочаквано. До сега не съм споменавал за това нещо. На срещата на ООН е в момента няма да присъства нито един от лидерите. На петте големи държави, които са водещите сили в съвета за сигурност, на не. Ще бъде само Джо Байден, който, тъй или иначе, е там в Вашингтон, ще пътува до Нью Йорк, за да участва на форума. Но няма да бъде нито Еммануел Макрон, нито Риши Сунак нито Си Цзинпин, нито Владимир Путин. Такова нещо до сега рядко се е случвало, въпреки, че през последните години Путин много често пропуска точно този тип заседания. И не участва в тях, но ето сега виждаме един много сериозен знак, който говори за по-скоро сериозна делегитимация на ОНЕ. Имам предвид, че от тук нататък изглежда, че нито един от лидерите, които би трябвало да са на водещите държави в тази система не обръща внимание повече на Организацията на Обединените нации. Естествено, има други глави на делегациите, изпратени там, но самия факт, че лидерите на толкова високо ниво отсъстват, показва какво е отношението им. И тук смятам, че това безспорно демонстрира и позицията на Китай. Китайският водач не иска да отиде там и да бъде на американска почва като... Гост като човек, който е от слабата позиция в много отношения. Това, което се твърди от американските медии и от източници от Държавния департамент е, че те продължават да се опитват да организират посещение на Сидзинпин в Съединените щати през ноември по време на заседанието на Организацията за Азиатско-Тихоокеанско-економическо партньорство в Сан Франциско. Но за момента изглежда, че няма много изгледи нещо подобно да стане. Най-малкото, защото виждаме през последните месеци как се развиват отношенията, има вероятност да се стигне до една промяна, ако се намерят различни варианти за сближаване между двете страни от информацията, с която разполагаме възоснова на всичко изтекло и пуснато като официални данни от тази среща в Малта, по-скоро не изглежда да има сближаване по проблемите свързани с източна Азия. Това не можем да кажем обаче, когато говорим за Украина, защото Украина е била една от обсъжданите теми. И и явно тя е била в фокуса на събитията. Тук отново видяхме и твърдата американска позиция в изказванията на Съливан. Той е поискал от Китай да даде гаранции, че няма да подпомага Русия с въоръжение и по какъвто и да било друг начин за войната в Украина. От друга страна, китайската позиция не се различава много от това, което до момента те винаги са заявявали, че нямат нищо общо с никаква военна помощ, която е изпращана за Русия, и че не пращат военна помощ, и че нямат намерение да участват в конфликта. А единствено смятат, че най-добрият вариант е колкото се може по-бързо да бъде достигнато дипломатическо решение по въпроса. И тук стигаме до интересния момент, че китайският външен министр Вани ще пътува в понеделник. До Москва и ще говори с руския си колега Сергей Лавов. Какво точно ще обсъждат? Ще има ли послание, което да е изпратено и от американците? Защото знаете, че Китай се опитва да намери изход наистина, че те бяха държавата, която първа излезе с голяма мирна инициатива. Дали са постигнали нещо по тази тема. Трудно е да се каже от изказванията, които излизат от Държавния департамент. По-скоро е малко вероятно да има някакъв голям пробив. Но в общи линии нещата не изглеждат добре за украинската позиция, защото днес излезе едно изказване на главнокомандващия на штабовете на армиите на Съединените щати, т.е. най-висок Ниво в Пентагона, генерал Марк Мили, който обяви, че украинската контрофанзива по никакъв начин няма да успее да изтласка руснаците от заетите от тях територии и че не е много ясно дали ще успее въобще да постигне заявените си цели. Естествено, всичко това бе казано с много оговорки и увъртания, но финалният извод от неговите думи е горе-долу този. Естествено, може да има и други тълкувания. Аз така ги виждам нещата. Това, безспорно, отваря възможността за евентуално търсене на някакво мирно споразумение. Но, както казах в предишното видео, като че ли в момента нито една от големите държави не изглежда да има интерес от това да приключи войната, може би само китайците. Другата тема, която е била обсъждана на срещата между двамата дипломати, е ситуацията на Корейския полуостров. Естествено, разбирате, че там нещата са тясно свързани и с въпроса за Тайван. Но тук е било говорено първо за това дали Корея изпраща уражие за Русия и въобще дали Китай може по някакъв начин да повлияе на корейците. Разбирате, че там стои и проблема с американската военна помощ за Южна Корея. Натрупват се много въпроси. Нямаме пак никакъв конкретен извод от това, какво е било казано и в каква посока са вървяли преговорите. Но самия факт, че е посочено отделно въпросът за Корейския полуостров, показва, че това се очертава като една от новите зони на напрежение и в Съединените щати явно оценяват възможността на Китай да осъществява някакъв натиск върху Пхенян и това показва, разбирането на американците за възможността Китай, като най-близък съюзник на Пхенян, да осъществява все пак някакъв натиск върху тях. Виждате, че голямото притеснение на Съединените щати в момента е това, че след посещението на Ким Ченун най-вероятно ще започне много голямо задълбочаване на военното сътрудничество между Русия и Северна Корея. Видяхте, че и Беларус иска да участва в това нещо. Съответно, безспорно това може да повлияе сериозно на изхода от войната в Украина, но тази среща, която видяхме, ни говори за определено изместване на вниманието на Американската президентска администрация все повече и повече към Далечния изток, все повече и повече към Китай и не толкова фокусирана върху проблемите на Европа и конкретно въпросите с Украина. От друга страна, украинците през последните дни имат определено някои успехи и споменах за това, че започнаха доста добре да се справят с обстрела на Крим. Другото, което стана през изминалите дни е това, че два кораба успяха да преминат по тъй наречения нов коридор от Босфора към украинските пристанища. остават да видим дали ще успеят след това да излязат в другата посока. те или иначе заплахата през цялото време стои за това, че руският черноморски флот може да се намеси. Но да се върнем към въпроса за отношенията между Съединените щати и Китай, безспорно, всичко, което правят щатите през изминалите месеци, говори за нещо много интересно и това е проблема с оценката на американската политика и военни за това как ще действа Китай от тук нататък, какво могат да направят китайците. Информацията за всичко, което става в Пекин е много оскъдна и там определено вървят някакви доста сложни процеси, защото в момента се говори, че има ново разместване на много високо ниво в китайското правителство. Твърди се, че военният министър Ли Шанфу, който през август и юли беше в фокуса на прожекторите, водеше буквално военната дипломация на Китай с много посещения и в Русия, и на много други места при съюзници. Оказа се, че в момента според западните медии той е арестуван по обвинения в корупция. Ако помните малко по-рано, през юли по подобен начин изчезна от медиите и въобще от политическия небосклон и външният министр Цинган и се върна фигурата на Вани, който бе издигнат в предишния период на по-високо ниво, за да бъде заето неговото място от Цинган. Сега Вани вече контролира безспорно изцяло външната политика на Китай и заради това е много важно, че той е бил на тази среща в Малта. Това ме кара да мисля, че. Там са били обсъждани изключително важни неща. Защо от американска страна не е толкова високо нивото, това ми е трудно да кажа. Ние знаем само за момента за Джейк Салливан. Кои са били другите, които са присъствали на тази среща от американска страна, не можем да кажем. Всъщност тези турбуленции, които виждаме вътре в китайското ръководство, вероятно са и една от причините. Си Цзинпин да не може да пътува толкова много. От друга страна забелязахте, че той посети Южна Африка. Тоест .е. форума, който за китайското правителство е имало максимално значение, бе оценен, бе посетен от ръководителя на държавата. И от там нататък другите, които не са били смятани за толкова важни, като че ли остават на заден план, и това затваря вратите за преки разговори с Джо Байден. Аз мятам, че пак за пореден път да го кажа Просто китайците в момента нямат желание да обсъждат каквото и да било с Съединените щати. Това хвърля, както казах, и доста сериозна сянка върху възможността на Съединените щати да водят своята политика в далечни изтоки, да преценяват какво може да направят Китайските ръководители в каква посока могат да тръгнат. Поне така изглеждат за сега нещата. Резултатите от тези неочаквани преговори има вероятност и да променят драстично международната политическа реалност, но, както разбирате от информацията, която имаме, е много трудно да кажем дали тези промени, които те първа ще настъпват, са свързани точно с тази среща. Много е вероятно тя да стои в основата както и на промяна в ситуацията в Далечния изток, така и включително на промяна на ситуацията в Европа. Много показателно в това отношение ще бъде дали през ноември китайският ръководител ще пътува до Съединените щати. Ако пътува до Съединените щати, може да смятаме, че. На тази среща в Малта са били постигнати много сериозни договорености за бъдещето на света. Трябва да не забравяме в нито един момент, че Съединените щати и Китай са държавите, които са в състояние в един момент, буквално за дни, да решат да прекратят войната в Украина. Когато те се разберат помежду си, това нещо може да стане. За сега обаче не изглежда да има постигнато разбирателство. Ние ще следим тези процеси за напред. Гледайте ни, до скоро.